близък план Иляна Георгиева. Ще видим една много артистична композиция по токата и фуга на Бах. Нищо по-хубаво не можем да желаем от това. Много важно е днес българките да играят, така че да покажат всичко, на което са способни. Само по този начин те могат да защитят авторитета си на световна сила, независимо от известните разминавания в мненията на съдийките. Иляна Георгиева, нейна първа треньорка, и майка е Виолета Бащийска. Много интересно е, че майка и Виолета Бащийска участва точно преди 20 години на първият световен шампионат в Будапеща и се класира 16-та от 28 участници. 20 години по-късно дъщеря и Иляна вече претендира за титлата. Но сега да погледнем внимателно една от най-големите претендентки, далек от Кайте, европейска шампионка от Ставангер, заедно с Анелия Раленкова. Лошо хващане на лентата с две ръце. Изхвърли я малко слабо и бе принудена да направи две крачки назад, за да я улови. Съмнение ще видим на светлинното табло висока оценка. Диляна.
оценка, стига съдийките да проявят добра воля. Залата беше прекалено шумна, тропа се с ръка. Браво, Диляна, отличен дебют на световно първенство. През 1981 година Диляна бе резерва в Мюнхен. Да погледнем Анелия и да й пожелаем успех, такъв какъвто постигна Диляна. 9,75 на лента вчера, след минимална грешка 9,90 на обръч, след като залата 5 минути недоволства и искаше десетка. 15 стотни по-малко от Галина Белоглазова. Белоглазова е в следващата група. Така трябва да изкарат със своите съчетания и трите ни момичета. Всъщност Диляна приключи и Анелия второто си съчетание малко по-късно и Лили накрая. Каквото и да казват съдийките, а ние се надяваме Анелия сега да бъде оценена по достоинство, така както беше Диляна. На топка арбитър госпожа Фьорстер, Федерална република Германия, номер 1 съдийка на Канада, 2 Италия, 3 Франция, 4 Холандия. На старт преди последно и решаващо изпълнение Анелия Раленкова, световна шампионка на бухалки и носителка на златният медал на същия уред от Световната купа в Белград през април. При оценка 9,9 тя ще се изравни с Даля Коткайте и дори ще отиде по-напред от нея. Изхвърляне на бухалките в две различни плоскости. Очакваме висок
висока и заслужена оценка за това свръхтрудно съчетание по музика и филма «Ах, този час» на режисьора Боб Фос. Едно съчетание, което може да служи като еталон за върха в съчетанията с вокалки. Отлично се развиват за нас нещата в тези часове. След много убедителното представяне на Диляна Георгиева, по същия начин и Анелия Раленкова защити авторитета си на световна шампионка. Но колко ще получи и какво ще й донесат точките, които ще получи, ще разберем в следващите минути и в следващите часове, разбира се, защото Галина Белоглазова играе в следващата група. Съдийките, от които очакваме оценката на Анелия, се предвождат от арбитър Мария Гигова, номер 1 Чехословакия, 2 Германска демократична република, 3 Югославия, 4 Корейска народна демократична република. Оценката на Мария Гигова няма да се вземе под внимание, освен ако има разлики между двете средни оценки. По-големи от допустимата, не втора максимална оценка за днешния ден. Във временното класиране води Диляна Георгиева, следвана от световната шампионка Анелия Раленкова. Лили остава да сложи точката на този голям ден за българките. Казвам голям, независимо от това, че и Галина Белоглазова все още има своите реални шансове да стане световна шампионка. Но ние сме щастливи от това, че в една толкова оспорвана, толкова красива, толкова интересна борба, българките запазиха хладнокръвие и бяха на висотата на световни шампионки. Première, championne du monde individuelle, concours général 1983, avec 39 points. 65, Dilyana Georgieva, Bulgarie. La médaille d'or est remise par M. Louis Vuitton, président de la Fédération internationale de gymnastique. Le vase de cèdre offert par la présidence de la République française est remise par M. Mazeran de la direction de la jeunesse et des sports. Deuxième ex-aequo avec 39 points 60. 3 gymnastes. Lili Ignatova, Bulgarie. Anelia Ralenкова, Bulgarie. Et Galina Beloglasova, Union soviétique. Les médailles d'argent sont par mademoiselle Rinaldi, présidente du comité technique FIG, c'est-à-dire la Fédération internationale de gymnastique de GRS, et M. Hubert, président délégué du comité d'organisation. 3 médailles d'argent, c'est assez rare, mais c'était très difficile, comme vous avez pu vous en rendre compte, de les départager. Les cadeaux souvenirs sont également offerts, cadeaux offerts par le comité d'organisation, ainsi que le diplôme officiel de la participation.
la championne, mais également toutes les autres concurrents. Bravo, mesdemoiselles. Последен репортаж от 11-я световен шампионат по художествена гимнастика в Страсбург. В него ще видите финалистките на лента, между които втора поред Лили Игнатова. Стартова оценка 9,8. След нея Диляна Георгиева, Анелия Раленкова, Даля Коткайте, Регина Вебер, Венера Зарипова, Галина Белоглазова. Най-интересната част от това състезание безспорно ще бъде определянето на ансамбловото съчетание световен шампион, което ще започне след края на индивидуалните изпълнения. И така, Лили Игнатова, 9,8, шанс за медал отново. Отличен на Лили, последен път отличен за цялостното й представяне в Страсбург. Лили не направи нито една грешка при всичките си излизания на подиума, винаги посрещната радушно от френската публика. Тази оценка 9,8 е равна на оценката на съветската състезателка Венера Зарипова. По-високи от тях двете имат Коткайте само с 500, 9,850, а Диляна Георгиева и Галина Белоглазова са безспорните фаворитки на лента с по 9,90. Нека да припомня, до този момент на състезанието българките имат само от днес 4 златни медала. На бухалки Диляна и Лили, Анелия на обръч и на топка Лили Игнатова. За своето последно изпълнение в Страсбург се концентрира Диляна Георгиева. За френската публика тя бе голямото откритие на шампионата, така както и, впрочем, Галина Белоглазова, но не и за всички нас, които следим Диляна с огромен интерес в последните 2 години. Диляна израсна като гимнастичка, както вече добре знаете, в Пазарджик под ръководството на собствената си майка и треньорка Виолета Бещица Георгиева. И от 3 години е в София, тренира заедно с националния отбор под ръководството на старши треньорката Нешка Робева. И плодовете на този целенасочен творчески труд вече са на лице. Диляна е готова да започне. На светлинното табло се виждат 3 оценки по 10 и една 9,8, което означава, че крайната оценка трябва да е 10, но не знам защо на другото табло, където се появяват крайните оценки, виждаме 9,9, краен сбор 19,70 на Лили. Не мога да ви дам обяснение. Не са съобщени съдийските бригади.
Кюн, за кой ли път отличен, сега и на Деляна. Браво, Диляна отлично защити доверието на старт и треньорката Неска Робева. Цигански мотиви, които така подхождат на темпераментна и на артистичното присъствие на Анелия. Чисто, отлично! Това беше лобното й място в първия ден. Без изпускане, малко нечисто хващане, както обясних на няколко пъти. За 10 и трябва да го получи. Колко сме благодарни на тези момичета, колко сме благодарни за щастието, което ни дадоха в този ден, в вчерашния ден, за това, че играят с сърце и душа, напълно освободени вече от ужасното напрежение, от съмненията, от недоверието, което ти беше обзело през първия ден. Le total obtenu par Dilyana Georgieva, Bulgarie, 19... Никакво съмнение наистина и злонамерена Темида не може да направи нищо друго. 10 за Анелия, играе далек от Кайте. Стартова оценка 9,850. Лентата е най-силното оръжие на съветските гимнастички. Световната шампионка от Мюнхен бе Ирина Девина, която не участва в Страсбург. Гимнастичките се надпреварват днес, коя да покаже повече красота, повече елегантност. Както се казва сред тях, разиграха се най-после. Дори и Даля преживяла несполуката си в борбата за многобоя. Галина Белоглазова. Последна възможност за нов златен медал. Белоглазова спечели първото си отличие от световно първенство – злато на топка. 9,9 стартова оценка. Повтарям, Диляна вече е спечелила максимума. В най-добрия случай за Галина те ще се изравнят по точки.
Белоглазова, новата голяма звезда на съветската художествена гимнастика. Това бе последното индивидуално изпълнение на световното първенство в Страсбург. На светлинното табло оценка 10, равен сбор от точки, световни шампионки на лента Диляна Георгиева и Галина Белоглазова. На почетната стълбичка победителките на бухалки. Златен медал за Диляна Георгиева и Лили Игнатова, бронзови за Анелия Раленкова и Даля Куткайте. Останаха златни нашите златни момичета. Мюнхен не само се повтори. Резултатите от Страсбург надвишават тези от Мюнхен. Място на бухалки за Галина Белоглазова, 6-та и Колеско, 7-ма Вебер, 8-ма Бянка Дитрих. Последната колекция от chef du jury de cette enchère, juge-arbitre, membre du comité technique de la Fédération internationale de gymnastique. Медалите връчва съдията арбитър на лента Валентина Батаев, Съветски съюз. De participation et de classement. Troisième, avec 19,75, Anelia Ralenkova, Bulgarie. The third place, Anelia Ralenkova, Bulgaria, 1975. Monsieur Maurice Buret, président de la Fédération française de gymnastique, remet la médaille de bronze à Anelia Ralenkova. Бронзовият медал на лента за Анелия Раленкова. Изненада, защото няма голямо състезание до сега, световно или европейско, от което чехословашките гимнастички да не са се завръщали в родината си без медал, а ето, че този път те са сериозно застрашени това да стане. И то най-вече от отбора, който виждате на екрана. Корейска народно-демократична република, стартова оценка 19,200. Композиция, която предизвика голям интерес и много коментари.
обръча и непосредствено след това търкаляне по тялото през дистанция до тройката, която очаква смяна на уредите. До момента завиден синхрон. Още едно трудно, ефектно упражнение. В ансамбловите съчетания трябва да има 4 смени на уредите по въздуха и поне едно голямо, на дистанция не по-малко от 4 метра. Също така 6 различни фигури. Това, например, е една от 6 фигури. Но композицията на този отбор включва много повече от изискващият се минимум. Интересна, несиметрична размяна на уредите. Направо играят за медал състезателките от този отбор. Свръхтруден финал, виждате сами реакцията на публиката. Напълно обяснима и напълно заслужено ще бъде, ако оценките им са достатъчно високи, за да спечелят медали. 9,70 за композиция, 9,55 за изпълнение на отбора на Чехословакия. 19,250 от днес, 38,350 краен сбор за Чехословакия. Третият поред отбор на Съветския съюз, първо място във временното класиране, заедно с българките. 19,200. Светлана Кудинова, Олга Родионова, Светлана Гусева, Татяна Воротинцева, Елена Букреева, Наталия Курочкина. Европейски шампионки, носителки на Световната купа. Шумът в залата, който чувате, е протест срещу оценката за отбора на Корейската народно-демократична република. 9,7 за композиция, 9,8 за изпълнение. 19,500, 38,700. Съдийските комисии, арбитър на композиция Квета Черна, Чехословакия, с съдийки от Нова Зеландия, Норвегия, Финландия, Япония. За изпълнение съдийстват Абруцини, Италия, с представителки на Съединените щати, Швеция, Испания и Финландия. Присъствието на водачката на отбора на Корейската народно-демократична република в момента на екрана ми дава право да предполагам, впрочем убедена съм, че е подадена контестация за оценката. С гръб към вас, жената с очилата, съдия арбитър на композиция Квета Черна, водачката на отбора. Според международният правилник, контестация може да се подава само за собствена оценка, но не и за оценка на друг отбор. В случай на разногласие, в случаите съдийските бригади след намесата на арбитъра не се споразумеят, в краен случай се стига до намесата на жури d'апел. 9,80 за композиция, 9,70 за изпълнение. Това не променя нещата по същество, чисто и просто по-високо се оценява композицията, а по-малко изпълнението. Сборът си остава 19,500. Публиката за малко
се заблуди, но като видя крайния сбор, продължи своя протест. А съветският отбор очаква своето навлизане. Виждате в гръб треньора на съветския ансамбъл Виктор Сергеев. Неприятен момент за който и да било отбор, за която и да било индивидуална състезателка. Иска се огромна концентрация, огромна воля, за да се издържи на голямото психическо напрежение. Всичко това разстройва отбора, който трябва да играе непосредствено след подобни събития в залата. В крайна сметка бе повишена оценката за композиция 9,9. Това повишава крайният сбор на отбора на Корейската народно-демократична република с 1/10. 38,80 навлизат съветските гимнастички. Началото беше малко нервно, постепенно синхрона започна да става по-добър. Най-добра бе предпоследната част на състезанието, ако мога да кажа така, защото в последната, при съответните размени на уредите, имаше малко нарушаване на синхрона и опиране на въже в тялото от Гусева. Така или иначе, това е едно много атрактивно, зрелищно съчетание с оригинална идея в него. Вие забелязахте в първата част нещо като соло игра в ансамбъла. Това до сега не сме виждали в
ансамблово съчетание. Веднага се появява оценката за композиция. Тя е 9,9. Също така 9,9 за изпълнение. Много висок сбор на съветският ансамбъл. И сега нашите момичета трябва да получат поне същите оценки, за да печелят златни медали. Разликата между нашият отбор и този на Корейската народно-демократична република във временното класиране е 2/10. Сборът на отбора на Корейската народно-демократична република, както казах, 19,600, на Съветския съюз 19,800. Федерална република Германия. Ето това ансамблово съчетание, което ще видим след малко, направи много добро впечатление още в първия ден и този път приятелките на художествената гимнастика се явяват като новаторки. В правилника по художествена гимнастика е указано, че музикалният съпровод трябва да бъде на един музикален инструмент. Свикнали сме да слушаме до сега само пиано, а сега панфлейта. Екипи в виолетово с жълто-червени гарнитури. Изпълнителят на панфлейта. Преди това представяне отборът на Федерална република Германия имаше пети резултат 18,750. Навлиза отборът на Япония. Оценките на Федерална република Германия: 9,6 композиция, 9,65 за изпълнение.
Японската шестица спечели бронзов медал в първия турнир за Световната купа по художествена гимнастика в Белград през април. Японките винаги са представили много оригинални решения в ансамбловите композиции. Много красиви екипи, цветовете на дъгата, динамично начало и веднага голямата смяна. Ето я, високо изхвърляне на обръчите с ниско предаване на въжетата. Още една, но на по-малка дистанция. В ансамбловите съчетания са задължителни изпълненията на 3 трудни елемента с лява ръка. Това важи за обръча. И съдийките за композиция трябва да бъдат много внимателни. Ето един оригинален момент. Сигурно изхвърлени обръчи, които летяха на еднаква дистанция във въздуха. И този път, като завързани с конец, бяха двата обръчи, изпратени от една състезателка. Малка грешка. Едното въже бе изхвърлено лошо от една от 6 гимнастички. Във временното класиране японките са на 7-мо място. Чудесно изхвърлени въжета. Това се постига много трудно. Уридите да летят на еднаква височина. Преминаване през обръча в летящ скок. Получлив финал. Силна композиция, много добро изпълнение на японския състав. 9.45 за композиция, 9.6 за изпълнение, 19.050 за отбора на Китайската народна република. Краен скор 37.725. Във временното класиране начало съветските гимнастички, следвани от Корейската народна демократична република, Чехословакия. Райна Фюнлиева и Стела Милушева като треньорки, които работят с националният отбор. Мариела Спасова и Илияна Илиева, Паулина Кръстева, Виктория Димитрова са от Левски Спартак, Светла Чубанова Славия, Сметомира Филипова Кюстендил. Музиката написана специално от Борис Карадимчев. На рояла вече с положителност се намира Николай Илиевски. Пожелаваме успех и затаяваме дъх. Имаме време да кажем всички останали подробности.
терена. И то ги рисуваха с такъв замах, с такава точност, че ще бъде едно истинско престъпление пред собствената съвест, ако не им бъде отредена най-високата оценка. По-хубав финал дори не сме мечтали, че може да има на това световно първенство. Така играха нашите момичета. Аз не виждам какво повече може да се пожелае. Нямаше момент, в който състезателката направи и най-малка стъпка. Нямаше момент, в който въжето да загуби своя рисунък. Оценка 10 за композиция. И тук сме световни шампионки. Това е един грандиозен успех за българската художествена гимнастика. 9,90 за изпълнение. И така, Мюнхен вече е победен. Страсбург сега е нашият връх. 7 златни медала, 2 сребърни, 4 бронзови. Веспа Гателиева сред момичетата в залата за загряване. Всички са много развълнувани и сега е момента да ви кажа нещо повече за тези момичета. Мариела Спасова е от Плевен, започнала да се занимава с художествена гимнастика при Маргарита Томова, а от 1980 година работи с Снежка Робева. Родена е на 25 юли 1966 година, 17 годишна кандидат майсторка на спорта в Левски Спартак с участие от лично класиране в международни турнири. Илияна Илиева, капитан на отбора. Тя е от Кюстендил, също състезателка на Левски Спартак, родена на 23 юли 1966 година. Възпитаничка на Райна Фионлиева, вече няколко години с Снежка Робева работи с отлични индивидуални изяви в Дебрецен, Познан и в други. Ето е Райна Фионлиева, която прегръща и целува своите две момичета. Паулина Кръстева и Виктория Димитрова, и двете от Левски Спартак, възпитанички на бившата световна шампионка в ансамбловото съчетание Капка Благоева. И двете са 16 години, и двете първоразряднички. Светла Чубанова от Славия, възпитаничка на треньорката Величка Дряновска, родена на 21 март 1968 година, 15 годишна. Светомира Филипова от Кюстендил, също възпитаничка на Райна Фионлиева, родена на 5 януари 1969 година. Забележете, тя е само на 14 години и вече с участие на международното поле. Наистина един грандиозен успех. Последното, което очакваме да видим, е връчването на медалите. Ето го заветният миг. Златните медали в ансамбловото съчетание ще получат 6 момичета: Мариела Спасова, Илияна Илиева, Паулина Кръстева, Виктория Димитрова, Светла Чубанова и Светомира Филипова. В близкия план преди малко видяхме и щастливото усмихнато лице на треньорката на ансамбловото съчетание, заслужилата майсторка на спорта Веспа Гателиева. На световно първенство за първи път бе показана оценка 10. 10 за композицията на Нешка Робева и на целият творчески състав, творчески екип, който цитирах преди малко. 10 трябва да кажем случая и на Борис Карадимчев, както вече споменах, създал музиката. Ето и Деспо получава заслужено медала си, трети златен медал от световно първенство. Какво по-хубаво от това присъствието на Деспа в момента, на Нешка, на Мария, на Капка като треньорка на двете момичета от ансамбловото съчетание, на Красимира Филипова, която също е тук.
на всички деятелки, които бяха активни състезателки в по-миналите години, за сетен път потвърждават каква е стойността на дълбоката, на истинската, на реалната традиция в спорта и в която и да е друга област в нашия живот. 8 златни медала от 6 възможни. 8 от 6. А в Мюнхен спечелихме общо 14 медала от 16 възможни. Сериозна, аргументирана, невиждана досега заявка за първо участие в Олимпийския турнир по художествена гимнастика. Това бе за българският национален отбор световното първенство в Страсбург. Смятахме, че върхът в Мюнхен 81 ще се повтори много трудно. В Страсбург началото бе така потискащо, че се питахме възможно ли е след толкова усилия, след толкова лишения, след толкова истинско творчество, истината да не изплува на повърхността. Но спорта е такава дейност, че истината в него рядко може да бъде потисната. Вчера в залата настъпи преврат. Вчера всички българки сякаш се освободиха от всяка лоша мисъл, заиграха за тази радушна, спонтанна зала, за всички хора, които милеят за тях, желаят им успех от сърце в България. И в днешния ден те ни представиха един истински спектакъл на красотата, едно истинско тържество на истината. Сребърни медали за ансамбловото съчетание на Съветския съюз и за първи път в историята на световните шампионати бронз за ансамбловото съчетание на Корейската народно-демократична република. Златни медали от световни първенства до сега България е печелила през 1969 година във Варна, 1971 в Хавана. След 10 годишна пауза нашата вяра възвърнаха 6 момичета в Мюнхен. И само 2 години след това един съвсем нов състав, 6 други момичета затвърдиха вярата ни в това, че щом има традиция, щом тя се пази като очите, нещата винаги ще бъдат така, както са в мечтите ни.